Днес от 18 часа по ТВ1 въпросите задавам аз, Генка Шикерова. Избори през март. Кой печели? Депутатът Милен Матеев от Продължаваме промяната. Как се появи меморандумът с Gemcorp, бившият министър на енергетиката Александър Николов? След експлозията в Истанбул, Турция атакува в Сирия. Възможна ли е и сухопътна операция? Журналистът Мехмет Юмер. Къде е проблемът в технологията на гласуване? Диана Евтимова от Института за развитие на публичната среда.